А що се обемо, така и не обяснихме. То е ясно, че съвпадат там буквите и... Защо е това име? Да. То е много яко. Това е... Супер кече е също. Разговор между мен и него в Skype в 2:30 вечерта си. Да, ама ние... ние бяхме тогава... Това след детски рожен ден. Пак 12-ти клас такова и си седим вкъщи. Не, по-рано беше това. А, вие в един клас сте били? Да. Да. По-рано, 10-ти май или 11-ти клас. Добре, защо ме... Никога не сте се сбили? Това не, имаше период, в който наистина не си закепихме. Да, не си закепихме. Да, наистина. Физически не сме сбили. Но пък, какво, аз не му скепих, виждах, че той не ми скепи, ама някак си сядахме един до друг, братче. На сила, така. И то му кажа... Останете от по-гази. Бабите казват, на сила хубаво не става, ама става. То става. Да си знаят само. Една хубава сърмаре. Да си говорим, и той вика, а ние нямаме име на бандата, вика ми няма аре, си измислим ми аре, брат. Вика ми даре. Той вика ми, добре, аз тук слушах някакви джаз албуми миналата седмица и единия беше Soul Train на Джон Колтрейн един албум. И аз такъв, о, не е толкова трудно. Добре, ние мога нещо свързано с Soul, ма какво е той ми... Не я знам, брат, той предложи Soul нещо си за това. Не, това е каза на етапа, яре да късиме бемол. Яре да е бемол. Да. И викам, ще така, ме бемол. И той вика, ми добре, Soul бемол тогава. Викам, супер. Много бързо е. Готвим. Да, аз го написах на една бележка. И това беше. Да е бемол. Защото бемол е це, брат. На него му идват някакви такива неща, да, той просто казва неща, мярда е причини. Да, някакво, нали? Просто супер много пасват да, нещата. Даже да, аз пък бях забравил, че съм предложил въобще, да. Добре. Да. Готино. Ама да. Така се случва нещата. Забравя имена, обърнете си към Виктор Викторов.